започваме часа. Ще имате един извънреден петъчен час и ще бъде много интересен за вас. Ще поканя отново посъд, който вече е бил при вас. Това е Ники и с една вълшебница, Бриги, която работи с деца, има си свое собствено ателие и прави работилнички, ако ще направите нещо за вас. Сега ни позволявате да ви поканя, нали? Да! Съгласни ли сте? Да! Благодарим! Добър ден! Здравейте, деца! Аз съм Бриги от Поточе и правя едни много хубави работилници за дечица като вас. А това е Ники, който ще ви разкаже много интересни неща за българския творец и за творчеството. Благодаря ти, Бриги. Деца, сега ще ви помоля да си затворите очите и никой да не гледа. Затваряте очите, слагате ръцете отпред и аз ще бръкна в тази торба до мен, която има вълшебства. Готови ли сте? Никой да не гледа. Така. Може да отворите очи. Вижте сега. Това е една много лична картина, едно пано, което е правено специално за мен и за моята дъщеря. Тя е направена от морски камъчета. Представяте ли си какво въображение трябва да има човек, за да може да направи цялото това нещо, да подбере правилните камъчета, да ги отцвети, да аранжира всичкото това? Обичате ли вълшебства? Да! Ще ви разкажа за едни хора, които имат златни ръце. И тези хора, освен че имат златни ръце, имат ангелски сърца. С тези златни ръце те правят едни вълшебства, които като ги погледнете, имате чувството, че виждате фокус. Това нещо се прави всичкото с двете ръце и с много въображение. И това не може да го направите в завод. Не може да се направи в фабрика. Или дори да може да се направи, то няма да е толкова красиво. Те не са американци, те не са немци, те не са англичани. Познайте какви са? Каква националност? Българи! Точно така, те са българи. Сега при нас е една вълшебница, един представител на тези хора. Това са българските творци на ръчно изработени творения. Това е моята прекрасна любима Бриги. Аз разбрах, че вие ще имате училищен базар. Да! А това, което може да изработите сега и вкъщи, ако имате такива материали, с техниката, която ще ви покажа, може да направите страхотни съкровища, които да бъдат изкупени на този благотворителен базар. Сега ще помоля моя асистент Ники да раздаде по една възглавничка за всяко дете. И знаете ли какво е вълна? Да! Това е косата на овца, нали така? Сега ние ще си направим едни съкровища. В днешни времена можем да направим с вълна много красиви неща, които да продадем на базар и да си изкараме парички или да си украсим дома. А в тази вълна, когато се опреде, тя става напрежда и вие видяхте ония шал. Той е плетен от изпредана прежда. Тази игла просто стои във формичката и боцка съвсем лекенько и внимателно, докато прибере вълната вътре във формичката. Виждате ли? Започва да я прибира. Виждате ли? И сега внимателно обръщам формичката и боцкам от другата страна. Сега оставете ми ги тук. Оставете ми ги тук да им сложа въженца. Браво! Хайде, Пет! Много се радвам. Много се радвам. Бяхте страхотни. Прекрасни сте. Добруче! Скалите и юрлите рови, с
Браво, деца! Благодаря ви за милия поздрав. Сега ще обърнем внимание на един млад творец, който е изработил този венец специално за мен. Това се нарича Крис, нали така? Да. Би ли разказал как създаде този венец? Много трудно. Мъчих се около 2 часа и половина. 1 час ми отне за всичко, но за броката 1 час и половина. Браво! Поздравления, ти си много добър. Това го е направил цялото сам и ми го връчва, за да имам една по-хубава Коледа, да ми е по-забавно. Много ти благодаря. Много добре се справи. Искаш ли да покажеш твоята елха, която направи? Много добре се справи. Поздравления, ти си един млад български творец. Много се гордеем с тебе, както и с всички останали деца. Дай 5. Хайде, пожелавам ти весела Коледа, да получиш хубави подаръци, защото сте много послушни деца и заслужавате много хубави подаръци. Хайде, помахаме там. Мили приятели, наближават светли коледни празници. Бъдете мили, бъдете добри, бъдете здрави, бъдете творчески вдъхновени и се обичайте, обичайте, обичайте. Скъпи приятели, беше една много тежка и трудна година, но смятам, че плодотворна. Желая на всички много здраве. Правете добро, разпространявайте добро, бъдете добри към всеки и нека създадем нещо истинско и уникално. Весела Коледа! А сега дяда ви Коледа ще извади нещо от торбата. Да видим какво е това. Да видим дядо Николеда какво е приготвил. Това за моята прекрасна приятелка, моето сърце, която заслужава съвсем напълно и заслужено. Благодаря. Жива и здрава. Това сърце носи сантиментална стойност, то не е купувано днеска. То е купено, за да бъде връчено на един специален човек преди 6 години. За мен. Този човек си ти. Благодаря ти. И още нещо имам. Това е дядо Коледа. Само, че това е по-дребно и паднал някъде по-надолу. Никога не съм имала сърчице такова. Знаеш ли коя е Маринела Динкова? Не. Тя прави ето тези гривни. Преди 2 години тя ми подари тази гривна и ми каза, един ден я подари на една специална дама. Тази дама си ти и аз я пазя специално за тебе. Благодаря. Знам, че носиш такива неща, знам, че ще ти отива. Благодаря. Прекрасна. Ти отива много. Така че това, което ми е заръчала, аз съм го изпълнил. Благодаря. И на Даниел Весела от Коледа сърце. ти желая. И сега имам нещо още в тази торба. Я да видим какво е това. Аз знам, че един човек тук имаше рожден ден наскоро. И това е нашата прекрасна Вики. Ела сега тук отпред. Няма да се отървеш, внимавай. Това е човека, който прави нещата да се случват и вие, скъпи зрители, да може да станете свидетели. Заповядай, да си жива и здрава. Благодаря ти, че си част от този екип, нашето семейство. Весела Коледа ти желая. Всичко най-хубаво. Мерси. Това е човека, който прави нещата видими за всички. Мерси. Да е жив и здрав и да твори безкрай заедно с нас. Мерси. Чао, обичаме ви! Весели празници! Чао! Весели празници! Окей. Мерси. Това накрая може би не ми става! Никой не ми е подарявал гривна, честно.